Става хора, аз съм Титан БГ. Почвам оцеляване поредица, който иска, че го наричате. Почвам да играя Майнкрафт. Не знаете, от време може да спра видеото, защото съм на село и понякога може да дойдат да свичат. Не съм виновен, ако някой дойде. Стойте. Почвам да оцелявам. Намерих пещера. О, въдища. Взема малко дърво. Този епизод не знам как се казва, може пък да не е хубаво име. Зато че почвам. Хоп, хоп. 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 Снимам си товато. Почвам да копая. Само си взема за начало кирка да се направя. Ох. Май няма да е много дълъг този епизод, както другите. Просто обезен не ще да нещо много дълго да прави епизоди. Стичи, извинявайте. Почвам да копая за въглища. Само за въглища мисля. Копая сточи. Мега джамп. Продължавам да се оцелявам. Трябва скоро да намерят метал. Аз да съм пълно, в който нямам метал по земята ми. Много съм прецакан. Оф. Само въглища си ще имам. Сигурно първо метал ще бъде на 250 000 км. 100%. Ох, младеж. О, господи. Няма тук никакъв метал сериозен. Трябва да събирам въглища. Няма да намеря метал. Аз почти нищо не знам за Майнкрафт. Повечето неща. Докато няма играеш мини, ще е синглплеер оцеляване епизод 1. Така може да се направя къща в този епизод, ако няма да омързи. Тук не пещера даже. Просто тук в земята. Спирам. Ще продължа след като се развия. Шлам. Намерих метал след милиони години. Вече скоро се развия. Аз спирам. След малка кратка пауза продължавам с клипа. Колко метал вече имам? Докато не снимах, събрах 30 метал. Това е. Това беше чак толкова дълга кратка пауза. Повечето време копах. Още нямам къща за тази кратка пауза. Кавички. Кавичките, разбира се, ама... Продължавам с оцеляване. И е третия епизод. Това дето снимам. Иначе ще е първи епизод на синглплеер.
Сега, като този метал, излизам от тази пещера, разрешавам, ще спра клипа, след това метала и ще се върна след като се направя къща. За малко почвам да снимам, за да ви покажа докъде стигна метала и тук. Той няма да ми е къщата. Са парички ти трябват. Като се спека целият метал. Почвам да събирам дърво, след като се направя радва, което ще стане на камера. Правя кирка и радва и почвам да събирам дървото за къщата. То няма да е в такъв байл, зато и че спирам. И сега само да събера малко дърво. Не малко какво се това. През това време ще ви кажа. Няма да има чак толкова често епизоди, но то че не, че някой тук ме видях, че първи и втория епизод са оттупат малко гледания. И зато и просто казвам да имам минута. Ай, чао! След кратките реклами се върнахме. Сега трябва да си намеря овце, за да ги избия. За да ги избия, не? А за фон. Не е нещо лично. Абе аз защо? Ако намеря овце, няма да ги опиям, а просто ще направя ножици. Много съм осте. Сега трябва да си ваитото мене имам пещера, бе. Еми, това ли видях? Не, чак тук. Хайде, сега. На поход, на поход. Ще ви спестя целият поход. Ай, чао. Ето ме. Пред моята къща се прави нещата и се изморих даже. Сега. Следващия епизод ще направя още нещо. Ще пускам чудовището в следващия епизод. Този епизод даже не знам как ще се казва. Сигурно ще се казва епизод 1, синглплеер и къща. Спирам ли епизода, са ми интересно. Твоя къща отвади малко, филмах мости. И тук ще има втория етаж. Обаче е другия епизод. Имам се легло, имам се спал. Всичко се вмие. Друго нещо, не знам какво да правя. Стои, че мисля да спирам епизода. Много ще работя и ще купувам на сина ми най-скъпата кула. И всяка сутрин плаче. Казва, че ще му купи най-скъпата кула. И една майка, знаеш ли как се притесни синът си, че щял да купи на сина си най-скъпата кула? Почвам да се правя фермата. Че ми трябва ферма все пак. Последния път бяхме на свиждане при децата в Бургас, той беше преди това съдебно вторник. Бяхме пред децата на свиждане и накараха да подпише някакъв документ, ако евентуално децата починат, дали ще ги поемем да ги заровим или да останат там те да ги заровим. Значи няма надежда за нашите деца, тъй ли да разберем? Ние ги искаме, това са ми първите внуци. Дед беше страва е. Хирурга беше Георгиев, нали? Те казват, че се отказват в България да правят или трябва да изчакат. Казвате ли, че се отказват? Спирам епизод. Чао. Бай-бай.